Хора, които изпълняват свободна професия, се наричат още самоосигуряващи се лица или фрилансъри, от английски фрилансър. Дейността изисква предварителна регистрация, нотариус, адвокат, счетоводител, одитор, частен съдебен изпълнител, лицензиран оценител, експерт към съда и прокуратурата, медицински специалист, застрахователен агент и други. За да извършвате свободна дейност, трябва да се регистрирате като специалист, упражняващ свободна професия в агенция по вписванията. Размерът на данъка върху общата годишна данъчна основа е 10%. Определя се след приспадане на нормативно признатите разходи за дейността и платените през 3-месечието осигуровки. Нормативно признатите разходи са 25%, а ако сте журналист или деец на науката, културата или образованието или лице, упражняващо дейност като адвокат, след 1 януари 2023 година 40%. Пример. Вие сте вещо лице и ежемесечният ви доход е 1500 лева, а за 3-месечие – 4500 лева. Осигурявате се върху 1000 лева. И плащате осигуровки 27,8%. Нормативно признатите разходи са 25%. За да определите авансовия си данък за 3-месечието, следва да извадите от 4500 лева признатите разходи, 1125 лева, и платените осигуровки за 3 месеца, 1251 лева. 4500-1125 1251 равно 2124 лева. Данъчната основа е 2124 лева. Тя се облага с авансов данък от 10%. Дължимият авансов данък е 212 лева и 40 стотинки. Кои са предимствата да си фрилансър? Основното предимство на отдалечената работа на фрилансъри е липсата на шефове, аларми и понеделници. Въпреки това, когато се гледа от различен ъгъл, всяко от описаните предимства може да се счита за недостатък. Но първо. Какво правят онлайн фрилансърите? Специалисти по работа с текстове, SEO и обикновени копирайтери създават текстове, презаписвачи, обработват текстове на други хора, мениджъри на съдържание, отговарят на стратегията за запълване на сайта със съдържание, редактори и коректори, проверете и коригирайте стила, правописа и пунктуацията, както и различни преводачи, технически текстове, художествена литература, цели сайтове и т.н. Причини да станеш фрилансър. Хората стават на свободна практика по различни причини. За някой е проблем постоянно да ходят в офиса, за хора с увреждания или жени с малки деца, за някой е психологически трудно да работят в офиса, а за някой основното предимство е възможността сами да избират задачи и да не правят неща, които не искат. Кои са предимствата да си фрилансър? Основното предимство на отдалечената работа на фрилансъри е липсата на шефове, аларми и понеделници. Въпреки това, когато се гледа от различен ъгъл, всяко от описаните предимства може да се счита за недостатък. Но първо. Какво правят онлайн фрилансърите? Специалисти по работа с текстове, SEO и обикновени копирайтери създават текстове, презаписвачи, обработват текстове на други хора, мениджъри на съдържание, отговарят на стратегията за запълване на сайта със съдържание, редактори и коректори, проверете и коригирайте стила, правописа и пунктуацията, както и различни преводачи, технически текстове, художествена литература, цели сайтове и т.н. Причини да станеш фрилансър. Хората стават на свободна практика по различни причини. За някой е проблем постоянно да ходят в офиса, за хора с увреждания или жени с малки деца, за някой е психологически трудно да работят в офиса, а за някой основното предимство е възможността сами да избират задачи и да не правят неща, които не искат.